И така, здравейте отново, приятели, аз съм Цолов от GamePomagalo.com. Искам да ви покажа как се въвежда кода, за който ви говорих във видео помагалото на играта The Flintstones, The Surprise at the Dinosaur's Peak. Значи идаме тук на менюто, на старт менюто на играта и въвеждаме бутоните. A, B, надясно, A, надолу, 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 B, наляво, наляво, B, A, старт. И трябва да ни излезне ето това меню, именно това е Debug мода. Сега тук избираме как искаме да започнем играта. Едното е Normal, както си е, другото е No Hit, за да не мога да поемаме Damage. Нека да го изберем No Hit. Сега избираме нивото, те са 12, ако не се лъжа. Макар че тук може да вкарате и по-голема сума, но просто няма да се получи, ако не се лъжа, не съм сигурен. Нека да изберем 12, даваме старт. А, значи са повече. Така, иха! Не! Ух, това беше на косъм. Нека само да проверим дали наистина е вярно това, че не може да поемаме удар. Ето виждаме, минаваме си просто през него, което е по-удобно наистина в случая, тъй като няма да се бави толкова много играта, наистина. И аз за първ път го въвеждам този код. Издиктувах го набързо, но не се притеснете от това видео, само за да ви покажа къде и как се поставя, иначе долу ще го видите в описанието на тази публикация кода. И така, какво чакате? Намирате си едно нещо, намирате си тази дискетка и почвате да играете. Това е от мен, Цолов от GamePomagalo.com.